Красиви, цветни и удобни, лятото е сезонът на шапките. За някои хора те са повече от моден аксесуар. В следващия репортаж ще ви разкажем за най-големия колекционер на бейсболни шапки в България. Добре дошли в дома на Марко Попов. Той тук живее заедно с семейството си и своята уникална колекция от над 450 шапки. Казват, че колекцията е като капризна любовница. Жена ви не ревнува ли? Опита се да изревнува един-два пъти, но спрях и мераците на време, защото човек трябва да избира. Голямата страст пламва преди повече от 20 години, когато Марко е съдия на регатата по уиндсърфинг на Черно море. Оттам са му и първите шапки. Сега колекцията му е толкова голяма, че може всеки ден в годината да е с различна шапка. Ценното на колекцията е това, че всички са подаръци, освен една, за която наистина дадах пари. За него това не е бизнес. Всяка една шапка му е скъпа. Хвали се, че има бейсболни от 7-те континента и всяка е със своята история. Интересна история е, може би, на тази шапка. Това е шапка от Пунта Аренас. Мой приятел, геодезист, когато е бил в Пунта Аренас, е поръчал 2 шапки. Това е уникат за България. Да колекционираш шапки е забавно хоби, но имайте предвид, че трябва да се разбирате и с домашните си, съветва Марко, защото освен голям интерес, събира и много прах.